Екипаж номер 82 Евгений Семерджиев и Митко Димов. Браво! На четвърто място екипаж номер 99. Излязохте ли? Да. Мислих, че ви няма, извинявам. Честито, пак сте завършили перфектно. Подаръци от Меркурий и Роскомерс. На четвърто място номер 99 Станислав Стефанов, Николай Чантов. Те се записаха само за днешния ден. Екипаж номер 99. На трето място екипаж номер 69 Смилен Кабакчиев, Христо Христов. Естествено Габрово. Добре, че днес всичко се вижда, защото в финалната четвърта влязаха два габровски джипа и пак ще да кажат нещо. На трето място Мафра, Джеки Габрово. Подаръци от Мафра, Джеки Габрово, Гладиатор и Роскомерс. На второ място, пак габровски екипаж, Деян Иванов и Ивайло Лалев, Мерцедес Г. Христо Габрово, естествено. Айде, утре по телевизора. Това гледаме. Айде, Джеки Габрово. И на първо място, екипаж номер 70 Иван Шиндерски, Данаил Иванов, Джип Чироки. Перфектно каране, дълга база, силен двигател, перфектно свършила. специалната награда И от лук пилот, организатора. естествено. Награди от Джеки Габрово. Защото много ми хареса как караха момчета. Специалната награда. Специална награда, какво е това? Дива авто, масла и гол. Дива авто, масла и гол. И награди от Джеки. Награди от Джеки, Роскомерс и Гладиатор, естествено. Снимки предстоя. Това са победителите от днешния ден.